деца! Какво казах аз тук, бе? Аз чух с Хари, той каза, че ви кажа, че такова нещо. Браво, Зари! Нямам... Какво да ги чакаме преди да почнем? Ей, Зари! Ай, чакай! Аз ще ги чакам от третия. Аз нямам! Ще ги чакам от третия. Склада се вижда. Вчера от третия се вижда. Тому сега си... Този сега... Ти не го бъде, че още два пари за мъже. Тук го да дава пари. Добре, Георги, добре! Ама той ще оттам, ще ме дава в мата. Толкова премия? Ми ще се не ги дава, той премия, че ги дава тази. И аз да свърши към сутни повече. Искам да ме си. Искам няма и към сега и към повече. Аз очаквах даже да значение, но тя ще не знача, че какво ще ги задам. Аз очаквах аз да такова, честно така. Тригвай, Габи, тригвай! Гидай! Пас, пас! Айде, Севдо! Айде, бе! Ам даже фал мой да си. Севдо, айде, стига гидай на карта, давай, патаката напред. Ти си муса, ти си муса, ти си муса, би, би, бе! Айде! Ай, си! Браво! Браво! Напред, Георги, напред! Напред! Браво! Мина, мина, Севдо! Севдо, Севдо! Браво! Сам играй! Сам играй! Сам! Не му е да дадеш на вратаря! Айде, Тато, си лобаска! Пати, жиги!
Е, Муса! Е, Муса! Застени, той не плети, бе! Влезе, влезе. Хайде, Севдо. Севдо. Нищо, той на тази. Георги! Нищо! Нищо! Е, Муса! Казах ти 100 пъти! Пред базар човека! Значи ти моите, усещаш моето към тебе. Така че, които са играли футбол, знаят за какво става. Басе! Стой толкова да коце! Назаре! Назаре! Аре, бе, не го там, бе, какво прави там, бе? Чакаш, бе. Спокойно, спокойно, спокойно. Все нормално да остане, бе. Оги! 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 Дема! Сам играй! Сам играй! Нищо, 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 нищо! Нищо! Тут не още един път е хлизай, бе! Кто пърлаш? Ти си мен! Муса! Какво правиш, бе? Седно напред, тръгвай! Сега подавайте там на 2 метра. Ажика! Ажика! Как ще му надеш на 30 сати от тина, бе? Гави! Вляво!
se. Gajo! Hajde kažem. Ti si. Bravo Šika. Napred. Ka. Des. Засада. Засада, но не ли ги остава да играе? Тя наша топка вече стана. Яска! Изпълнявай! Сала има! Навътре си е с Оги. Десна вътре, Оги. И тя взяха да падат, деза ги спъя никой. Умекна челя, май. Оги! Вивас! Да! Връщай! Айде, къде! Ей! Оги! Ти ще биеш и ще го съпровождаш! Ще биеш и ще го съпровождаш там! Габи! Как си? Оги! Само се го провождаш там! Трехлио! Ай ти си! Чай, че го изтрах! Чай, че толкова са над... Габи! Давай там, давай! Оги! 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 Ляв въше! Диляне, искам се връщаш, корне ли ма? Thank you.
момента днеска голям матч из нас. Дай, Муса! Тук нямаше ли фал срещу Златото? С ръце го буташ.
педал. Что там? Средата влизай. А, не, там стой, не. Оги! Оги! Зад нападателя! Сам си! Тигай си до! Сердо, връщте, Сердо! Вики, Вики! Хайде, Ванка! Хайде, дай! Вас тума изяди някакъв лакет. Васе! Васе, коста! Добре ли си? Бъди се на съдята, ако трябва. Чак, чак. Дай, че го удариха. Вас... Лакет го изтираска. Малко удара се на мокри направо да пуша. То няма. Ти гледаш към нас, бе! Стой,
Браво. Гелей, Муса! Гелей! Линията! Айде, айде! Дърпай, бе! Напред, бе! Айде, бе! Айде! Айде, бе! Тръгвай! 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 Къв то пазе! Yeah.
директно, шумна ти, бе! Аре! Ей! Дай го ни! Браво е, Муса! Фърле, фърле, Муса! Злоти! Фърле, къде! Се го и Диле! Дай, Диле! Дай! Дай, дай, дай!